Това не е снимка! Давай, викай! I feel good! Добре ли се чувстваш? Перфектно. Мисля, че от името на... Давай, няу. По-тънко. Не да напи. Това за подкревата. За пиене. О, ти сладки. Къде? Харесва съм от столичния град. О, откъде сте? От столичния град. Оттам ли нова? Чакай много. Така. Не може и без као. Не даваш ли? Не знам, не мога да кажа. Това е поверително. Фана. О, мерси. Така, това е Ян. Трябва да се намираме и се движим към ждрелото нагоре. Стигнаме скоро. Цял следващия концерт ще го направя с Нора. Но сега вървиме нагоре, където лъча ни води, някъде където ще ни за... И това знаеш как най-лесно става? Еп, тебе път. Е така прилича. Те първо сещам за ония клипа. Добър ден, забравихте! Това не е истинската банка. Гери Милан. Защо тръгнах клипче да снимам? Опа. Клипче ли? О, господи, аз... Здравей, това е запис! Почивам, стига! Стана ли нещо? Ами, аз... Да. Браво. Да, стимулирай го. Щите, бе. Направи пис. О, боже мой. Тебе си е нова кепче. Васко, нещо за вас сте! Гледай! Нашите са много добри хора. Ти какво е твоето мнение? Мира му страна! Добър страна! Добър страна! Добър страна! Добър страна! Добър... О, гледката! Оби на тръст. Тръст! Тръст, не знам. Тръст или тръст? Те така как се казва. Не знам. Газифицирането на бело. Газифицира! Ой, да. Кой ме хубаво да купия басейна? Избираме хубаво и там и басейна. Извинете, това беше техническо прекъснато поради, един идиот, няма значение. Как идиот бе, нашия състив. Абсолютно. Пръчка. Да, но той беше виновен. Лъчезаре,
Да. Ще си платиш за брат ми, копле! Ай, снима филма. Хайде се. Вико, Сайко, чека с парите. Ако ги свързва едната за втората. Добре. Няма Давай, да. А, направи. Моля, не чувам аплодисменти. Зелено. Какво сте ли да ви опандизят? Джорджа, нещо носите ли? Балкана не издава своите тайни. Аз да ги подложи. Вие вместо него. И дай за уме... Ама сега баш най-път. Двамата. Здравейте. Кажете нещо за камерата на BTV. Аз съм възмутен от новините. Вие? Това е. И тук трите, които много не обичат да се снимат, затова ги минавам съвсем набързо. Това, че говори. О, целки за камерата. Поименно. Поименно. Тя бе милиони души. Добре. Ей, на Лъчезар.